Здравейте, приятели! Има начин за лечение на парадонтозата и в домашни условия. Стойна Русаве от Търново твърди, че за един месец се избавила от парадонтозата и дори я забравила. Тя казва, лъжа е, че се лекува само в кабинет. Ето и метода ти. Парадонтозата е заболяване, от което косите на всички настръхват, защото тази болест на венците е първата стъпка към реалната загуба на зъби и тотален обрат в цялостния живот и ежедневие на човек. Жената споделя рецептите, които тя лично използвала, с които се е отървала от парадонтозата в рамките на един месец. Разклатените зъби се възстановили и вече може да се храни и дори да яде ябълка съвсем нормално. Първият и доказан от нея метод за лечение на парадонтоза е да държим всеки ден поне по два пъти в устата си една лъжичка зехтин и да се жабурим с него колкото се може по-дълго време. Зехтинът действа като истинско чудо за парадонтозата и спасява дори считани за неспасяеми случаи. Аз ще добавя, че зехтинът, както знаете, отмеква. Той просто помага на зъбния камък да се отмекне и той после самичък се отлепва. Няма нужда тогава да ходим пред зъболекар да ни стърже зъбите, защото има опасност също да нарани зъбите ни. И така, първият и доказан от нея метод за лечение на парадонтоза е да държим всеки ден поне по два пъти в устата си една лъжичка зехтин и да се жабурим с него колкото се може по-дълго време. Зехтинът действа като истинско чудо за парадонтозата и спасява дори считани за неспасяеми случаи. Стойна Русева признава чудният ефект на всички тези рецепти, но споделя, че в нейния случай специално помогнала най-много следната смес или така наречената морска вода. Взимате си близо 200 грама с по-топла водичка и я сипваме в малка бутилка, може и от минерална вода. В бутилката добавяте 2-3 капки йод, малко сода за хляб, едва на върха на ножа и малка лъжичка обикновена сол. Разбивате го, това нещо много хубаво, и с него си правите жабурене и гъргара след всеки прием на храна. Уникално действа след 2 седмици. Венците ми се стегнаха и зъбите спряха да се клатят, а бях много зле, споделя Стойна Русева. Сега поне е лято, ако ходите на море, може да си вземете морска вода от там в бутилки. Тя е много полезна, дори и за гъбички по краката. За накисване. Продължавам. Йодът и солта по принцип имат стягащ ефект. Затова те са в състояние да подобрят състоянието на венеца и това съответно да доведе до заздравяване на болните зъби. Тя признава, че не пропускала обаче и ден без да се жабори с натурален зехтин. Чат, пап, дъвчела и пресен живоблек, тъй като чува от стари лечители, че действието му за лечение на парадонтоза е феноменално. Само че, като го дъвчете, трябва после да изплюете не само живоблека, но и слюнката, която е останала след него. Трябват ви само 3-4 дни и ще видите, че зъбите и венците ви ще се заздравят осезаемо. Това го споделя Стойна Русева. Живоблекът действа като пречистващо средство в устата. След като сте провели горе споменатото лечение, можете спокойно да сдъвчете няколко грама от растението и после да го изплюете. Това е, мили приятели, дано да съм ви помогнала с тези уникални рецепти от природата. Биорецепти. Пожелавам ви
слънчев ден, слънчеви усмивки. Ако ви е харесало видеото, го споделете и някой друг да се спаси от парадонтоза. Ако сте харесали каналът ми и нещата, за които говоря в него, можете да се абонирате, за да получавате известия. Има един звънец, след като се абонирате в сиво, натискате го и получавате редовно известие, когато споделя видео. Беше ми приятно. Благодаря ви. Усмихвайте се.